Здравейте хора, здравейте и добре дошли в ново анбоксинг видео. За днес ще отваряме продукта Razer Kraken Tournament Edition. Както винаги, може да използвате моя промокод DIDO, който ви дава 36% намаление в DESTOP.BG. В момента мисля, че тези слушалки не са намалени, но ако използвате моя промокод, със сигурност ще бъдат. Така че използвайте го, що пък да не. И сега на мен се пада чета да ги отворя, да видим какво представляват, какво имат вътре. Не успях да се намеря нощ, между другото, и трябва да ги отварям с някаква ножица, не знам защо така. Отваряме да разгледаме, ще чуем също така звука на микрофона, ще видим какви функции има. Общо взето, слушалките знам, че са доста добри, а не са от много скъпите слушалки, някъде към 145 лева, мисля в момент. Е, те тук са направили такова да дръпнеш, бе. Така, нека да видим какво има вътре. О, освен, че има слушалки, разбира се. О, изглеждат много готино, между другото, идват много яко. Трябва скопиш какъв For Gamers by Gamers, добре. Ела тук. Кости. Не мога да извадя, че е първо ще издадам самите слушалки. Добре. Слушалките имат такъв кабел, да, който... Три виждам ночи. Ще може да си използвате микрофона и слушалки. Много са меки и удобни. Така, тук как... Оп, имаме... Ако, нали, си запомните на колко е разширено това за главата и някои други поза, може да се го върнете, което е интересно, защото е под номерца от 1 до колко стига, от 1 до 5. Добре, 1 до 5. Знам, че са супер еластични тези слушалки, така като гледам са просто... Ако сте от тези, които обичат да си упражняват тормоз на слушалките, което аз със сигурност ви казвам да не го правите, мисля, че издържат доста. Ха, не са от най-изолираните, така да не чувате нищо като ги сложите, но имат доста добра изолация със сигурност. Аз също не съм най-големия фен на супер изолирани слушалки, обичам да си чувам гласа, защото иначе викам как ненормален. Добре, какво друго има в комплекта? Имаме този адаптер, който... Ако вкараме слушалките вътре, после има USB, което вкараме в нашия компютър и всъщност това е като аудиокарта работи. От тук може да се мютваме, може да усилваме и намаляме звука. И тук имаме този разпределител, който звук на играта и звука на чата ни. Това е много яко, честно ви кажа, защото удължава кабела на слушалките супер много. Принципно 1.30 зеления кабел. Има това гумено нещо, което ви дава да ви е прибрано кабелчето, което е супер. Нека да видим какво друго има в комплекта на тези слушалки. Книжката. Имаме сертификатче, имаме инструкции за използване, както винаги. Пише, че издържат супер много тези слушалки. Аз като правих ресърч за тях, също пише, че са супер издържливи, защото е метал. Тая конструкция е метал, на която ги прави супер издържливи. Отгоре си имаме това тук, мекичкото. Готиният зелен цвят на Razer. Когато ползваме аудиоадаптера, може да използваме THX функцията на Razer, която ни дава възможност, нали, ето го бутончето креценска, която ни дава възможност да контролираме баса на слушалките, което е много приятно, защото ако има зависимост каква музика харесате, може да обичате музика с повече бас, по-малко бас или просто ако някой много ви канти, може да му намлете басовете и да го чувате доста по-приятно. Също така, ако използвате това нещо, е много важно, но много важно зеления кабел, понеже и той има бутончета, чакайте да го извадя, за да ви покажа зеления кабел, ето ги бутончета тук, да ползвате микрофона unmute-нат, защото иначе няма да чувате никакъв звук, а пък е от този бутон може да си мютвате микрофона за по-бързо. Обзето става двойна работа малко, но един път като го мютнете, после винаги може да си го мютвате от тук. Той микрофон е доста добър, но има едно кофти нещо, което е, нали, когато е изванен така, освен че имаме копче за мют, когато го приберем, вътре не се мютва автоматично и все още е включен микрофон. Така че за тези, които се чудят защо ги чуват още хората след като се бутнали навътре микрофона, се знае, че трябва да се натиснат някои от бутоните, зависимо дали го ползват само с 3,5 мм жак или с адаптера. Но да, честно ви казвам, това, че се прибира, мен ме е много добре. Аз доста обичам да се прибира, да не стърчат някакви микрофони по този начин. И бих пробвал аз, ако имах тези слушалки, дали е така ме чуват хората или дали е достатъчно добре. Усещам, че са доста лекички, много леки са тези слушалки, които ги правят значително удобни за дълъг период от игра. Наистина са мега леки просто тези слушалки. Не мога да повярвам колко са леки. Самите слушалки са с 50 мм драйвер, който е специално направен за да се чува невероятно добър бас. Затова имам и копче за бас, за да може да се го легорираме колкото ни харесва. Специално са направени, да, аз ги слоях всички, че са супер студени и общо взето допринасят до това да не ви е жега. Да не ви е жега като ги сложите, но аз съм сигурен, че след 3 или 4 часова игра, каквито и слушалки да сложите хора, просто ще ви е мега студено, мега топло на ушите. Няма как да задържа за дълго време, но само като ги сложа, веднага усещам, че са стоят хладни, което наистина е нещо мега яко за мен. Но да, тази THX
функция, която казах, е направена за много добър сараунд и бих искал да ги тествам. Аз един мой секретарант имаше такива, съм ги тествал и наистина беше много як звука и микрофонът му беше доста добър, но сега ще включа просто микрофона и ще запиша да видим как се чува този микрофон, така че... Хора, ето така се чува микрофона, мисля, че е доста добре за цената си, искам да пробвам също и другото нещо, което... Ето е така вътре, да е как се чува, ето е така. Но още един път, мисля, че е доста добър микрофон за едва 145 лева за този хедсет, който е доста, доста удобен. Със сигурност е доста, доста удобен. Може да се останете така пред устата, да говорите ясно. Мисля, че за гейминг е чудесен този хедсет, да говорите, да играете, докато играете Counter-Strike или някакви други Team игри. И да ви кажа, този кабел от другия 2 метра, зелен е 1.30, както казах, така че става 3 метра и 30, компютъра ме чак, ето е там и успявам да стигна с кабела до тук. Spatial аудиото също е доста готино, аз го тествах и сега, докато настроях микрофона, тествах Spatial аудиото от THS Spatial с баса, който се мести. Доста е готино да се настроите за музиката, която ви харесва. Frequency респонса на слушалките от 12 Hz до 28 кГц и котката тук нещо много иска от мене, моля те, остема намира. Тежат точно 322 грама, студен дизайн, абе, много са готини за 145 кинта, които Razer иска за тях. Това ще е всичко за това видео, хора. Ако ви е харесало, струшете лайк бутона и ще се видим в следващия анбоксинг. Това беше анбоксинга на Razer Kraken Tournament Edition зелени слушалки. Ще има линк в описанието към този продукт. Не забравяйте да използвате промокода ми Дидо, ако решите да си купите такъв тип слушалки. И да, това беше всичко от мен. Чао, чао и до нови срещи!